Доста стабилен този камион, поне така на пръв поглед. Я да видим. Да, Даже и стана каквато става. Тази скания струва 400 000 евро, но дали си заслужава? Днес ще разберем. И така, здравейте приятели, добре дошли в днешното видео. В днешното видео продължаваме с следващото DLC на Scania. Сканията струва 400 000 евро, както разбрахте. Ще я купим, ще разгледаме камиона, ще му направим малко апгрейд. Ще му сложим един от най-мощните двигатели, който струва близо 100 000 евро, мисля, че беше. И е 10 000 конски сили, така че нямам търпение да го купим. Не забравяйте вие да прасите палец нагоре, да се абонирате за канала и да напишете някакъв готин коментар. Приятно гледане. Така, направо започваме с купуването на камиона. Аз предварително си купих гараж. Сега обаче трябва да открием гаража. Мисля, че беше... Да, тук е по-лесно. Така. И цъкаме на камиона и даваме шофира и така. Нямам търпение. Така, на пръв поглед интериора е... Какви сте вътре играчки, бе? Добре, това си от самото DLC. Добре. Виждам, че геврека или накратко волана е от старите. Отвън гумите са супер яко направени. Мерцедес логото. Не знам защо точно Мерцедес. Долу имаме някакви фигурки. Камионът все още не е запален. Вътре имаме перденце. Отзад имаме някакво лого. Другата седалка. Добре. Нека чуеме самия звук на камиона. Че ние нямаме гориво. Не знам защо. Чакайте. Лошо, ние не можем да запалим. Чакайте. Това може би бъгнало пак от самото DLC. Чакайте. Не. Добре. Още нещо мога да схвана с горивото, но няма значение. Влизаме и даме конфигурация. Така. Тук какви сте върнати части. Добре, няма значение. Нас ни интересува в момента да сложим най-хубавия двигател, който е 85 000 евро. Ей, това ни смени цвета на камиона. Нищо. Бял пак не е зле, так му ще си отида с гумите. Сега. Шасито няма да го пипам. Отвънка някакви неща по камиона. Да слагаме ли, да не слагаме ли? Може би не. Нека вътре малко да оправим самия волан. Аз пробвам. Така да е интериор отвътре. Има голям таблет, което е супер важно. Тако няма ползваме навигацията от долу дясно. И ето го хубавия геврек, както му се викам. Но тук какво е това? Някаква бабунка. Имаме перденце, което е супер яко. Така, обаче аз се сетих. Ще отида да си сложа DLC-то за нещата, дето е за интериора и се връщам. Ето ни след кратко търсене, може би вече успях и искам да сложа любимите зарчета. Тук може да видим как ще стоят едни с флагчета, искам да си сложа хубави. То няма много интересни май. Това няма да си отива. Може да сложа. Какво е това зарче? Това ще е по-яко, така и по-интересно ще. Даже ще сложа и от тука. И от тука е така. Красота. Любимото ми е зарчета. Тука тези джунджурики май ще искам да ги сменям, така ми се струва. Що не ми дава? Странно. Тук какво може да сложим сега? Добре, нека да остане това око. Тука чашка ли, количка ли, какво да ядим? Има буркан с нутела, слагам задължително така да има. Да се подсудим. Тука любимото ми е стек с вода. Така, както си и в дафа. Много изкорубени огледала. Тук какво мога да сложа? Европейското знаменце, айде. Така. Една възгобничка за аромат. Тук една пицичка да има така. Да не кажа, че само сладко ядем. И гледам, че има някакви плакати. Така е по-яко. Нищо, че не. Това багна ли бе? Така по-добре, да. Има нещо пак е шантаво.
Сега е по-добре така. И мисля, че друго по самия интериор, не знам дали остана. Я да видим тук. Кое ще е по-добре да сложим? Това си е най-добре, като гледам. Тук зарчета, ако има, мога да сложим, ама като гледам няма. Така че не. Тук мога да сложим задължително другото таблече за навигация. Я да видим тук килима ли мога да си го правим или пица? Не, тук ще е стека с вода. Така да имам втори. Тук мога да сложа багажа. Така. Ето го, красота. Добре. Мисля, че от вътрешната страна е готов. Така, външната някакво да го пипам. Сега остана само едно. Да заредим гориво по някакъв начин. Добре. Мисля, че успяхме да заредим за малко, колкото само да отида до бензиностанцията. Така. Камиона е с... чух, че има такова. Парктроник или просто нещо като датчици. Само да чуем. Има ли ги? Нещо не. Значи може да ми се е причул. Я да му чуем. Клаксона е доста... Тама загаси камиона. Както и да е. Клаксона е доста хубав. Правим късо зареждане и се връща. Така, хора, както виждате, продължавам да пълна резервуара и още не е пълен на максимално. Долу ляво виждаме, че сме почти готови. И готово. Може би това ми беше най-голямото зареждане на камион някога в живота. За 9565 евро. 10 000 евро дадохме за гориво, което е скандално. Малко по-рано. Така. Нека сега искам само да го разгледаме. Първо от външната страна самите гуми. И после ще го тестваме без доставка, да видим и с доставка. Така. Бял цвят. Чай да му теглим ръчната. Не знам защо няма тук логото на Scania, иначе сини фарове, по-скоро нещо като синьо-бяло. Европейско знаме сложихме. Като цяло е доста хубав камион, мен много ми харесвам. Сега ще закачиме... преди да закачим, всъщност пак обърках посоката. Преди да закачиме ще тествам първо камиона без доставка, да видим колко е максималната скорост. Виждаме вече стигаме 150 и 60 и 80. Мале, това нещо така набира, бе. Какво? 188 ли е максималната скорост? Тия се изложиха, бе. Как така 188? Поне стабилен. Не е чак толкова лашкащ. Бързо набира, определено доста бързо набира. Но само 188 максимална скорост. Това не ми харесва нещо, минче поне бързо набира. Поне за това ще го бива. Поне ще мога да държим постоянно тази скорост 188. Защото като гледам си е стабилен. Сега ще видим как ще се представи в завоя. Трябва да намерим някакъв там. Виждам пред нас завой. Само някой да не ме засече. Сега едно ти викам да ме засечеш. Така. Цак. Определено си е доста стабилен този камион, поне така на пръв поглед. Я да видим. Да, да ви покажа и стана каквато става. Както и да е. Поне пари имаме, ще го поправим. Даже 296. И набутахме се повече даже. Добре. Сега. Искам да харесам доставчица тук направо този град. Че не ми се занимава да търсам някаква по-кратичка така. Всичко е по 500 км. 253. Дай ще го вземем този пробит контейнер да го откараме, да видим как ще се представи с доставката. Така, сега ще демонстрирам моите умения на задна. Така, гледаме огледалата. По-скоро помощните, да аз не ги гледам тя. Те не са ми удобни да ги гледам. Готово. Бърза предна включваме
И потегляме 14 тона моторно масло. Мали, това как набира рязко. Цак. Айде де. Добре. Опа, ето го парктроника, включи се. Явно просто по-рядко. Ще трябва да отбия са някъде и да спа, което е направо. Вече до гуша ми дойде. Една доставка човек не може да направи на спокойствие. По-скоро един клип не може да направи на спокойствие. Поне бърз камион и... Не... Имам преди бързо набиране, чак толкова бърз, колкото очаквах. Че не разгледахме само табло, я да видим какво има по него. Опа, извинявам се. Аз обърках пътя. Чакайте. Чакай бе, то там ми го дава по-кратко, аз какво ще занимавам. Тук ми го дава 230 км, давай от тук тогава. Ние за да не сме бълък. Така. Я да видим с таблото. Значи имаме тук за... Това не го видях. Може да си сложим само скоростта да гледаме. Колко харчи, колко километра си изминал, предполагам дата на производство. Чакайте да пуснем мигаче, как си гледам в таблото да не се ударим в някой. Горивото, мали мога да караме 15 000 км с този камион без да зареждаме, което е супер много. Това отдолу си нямам и на идея какво е. Така, друго нещо остана, нали? Нещо, което не се разчита. Още нещо, което си нямаме на идея какво е. Това е предполагам... Колко харчи? Не колко харчи. Не я знам, всъщност. Пас, това не го знам. И това не го знам. И може да си направим само скоростта, но не това. Това ще си оставим. Така. 225 км остават. Също може да напишете коментар дали искате да снимам на трък SMP, защото и сега в момента и това игра много. Това е пак Евротрък симулатор, просто с 3000 човека в сървър от целия свят. И това ми е интересно да видим дали ще се съгласите, за да знам какво да качвам горе-долу, защото не е само DLC, ще качвам и друго. Оп. Така. И след кратко залитане, продължаваме с гръм и трясък и лайн... продължаваме просто с гръм и трясък. 214 км по-късно. Така да е. 214 км остават, не по-късно. По-скоро по-късно 2 минути, докато се възстановим. Определено в заводите ще трябва да влизам по-бавно, защото явно не е толкова стабилен, колкото изглеждаше преди. Но поне бързичко набирам. Това поне ми харесвам. Много ми се спи. В играта им преди 4-6 минути, иначе почвам да заспивам много сериозно. И ще стане каквато ставам. Ето стигам 188 и зацепваме, повече не можем. Въпреки че ако карам още един час точно с тази скорост по магистралата, ще го минем курса бързичко. Буквално за по-час сме там. Дето се вика тъмън, ще стигнем и може да спим. Много бързо набира този камион, което е доста голямо предимство, ако има повече завои. Но за магистрала не е много по принцип. По принцип с товар очаквах да е една идея по-стабилен, ама явно не. И не може да завива като... Не, той може, ама... Просто аз не завих толкова много, да не... стане каквато става. По принцип да се обърнем.
Дето се вика, тъмън, ускорим и трябва да намалим. Така. 136 км остават. Поне тук километрите минат супер бързо, а не като в реалния живот. Така. До тук нищо интересно като цяло. Поне една идея малко по-стабилен е. Проблема е такъв, че може би не завива, не че не завива, просто може би влизам твърде бързо и затова се обръщам. Примерно сега знам, че правя в момента много голяма грешка, ама тия не ми се чакат. А мога да го изтествам по-бързо камиона. Така. 4 минути и че почвам да спям. Аз тук за спане никъде не виждам, ама това не е по моят път. Ако вляза, може да не изляза повече. Така че продължавам пътя по каквото стане. Сега чуш, че точно ще заспа като свърши времето и ще стане лошо. Много се включва парктроника. Шофирате прекалено дълго. Знам, колега, знам. Ама като няма спане, какво да направя? Дето се вика 85 км останаха и сега ще ги направим и сменим. Имам чувство, че сега тук някъде ще заспа, така го пречувствам. Как се движи с 190 км и с една ръка карам в момента. И ще стане каквото става. С ако не се удара, това ще е голям плюс. И голям скил. Става скорост, ако заспа. Трябва да намаля и да отбия, предполагам, а не да вляза в дърветата. Да направя отбиване в аварийната лента, а не в градината. Тук малко да намаля. Маля. Стабилен. Не е чак толкова зле. Има още на къде да се работи по камиона. Обаче, като за 600 000 евро, не мисля да си го купувам. Само заради визата бих си го взел, но като цяло е бал. Дето се вика това. Давчето ми дига 200 от 201 км, тук особено на тази права 201 км ги прави преспокойно. Ако продължите да шофирате, ще заспите зад волана. Трябва да намерите подходящо място, ето го. Нашето подходящо място. Тамън на време. Така. Как мога да се паркирам? Въобще не ме интересува, паркирам някак си колко да мога да заспа. Така. Кратка пауза. И то ще стане така ден, нощ. Затова ние пак ще спим. Но ако спим, пак ще го изтървем. Трябва да караме саб покрай. Тък му ще му тестваме фаровете. Това е добра идея. Тък му ще го тестваме, да видим какво ще стане. Дет се вика, докато излезем от местото за спане, вече сме стигнали 100 км, което супер. Създав сигурно шак да карам сега в момента с 80 някъде. Това е доста голям плюс за сканинката, защото тя е бързо набиращ камион. Дай. Добре. Това го взимам с пълна газ. Сега ще имам тук. Тук няма да мога със сигурност. Чай да намаля малко по-отрано, да не стане някой фал. Колегата там за малко да го отнесем. Имаме да завием надясно. Цак. Влизаме без отказано. Виждаме едно голямо кръгово. Обаче ние трябва да излезем през първия изход. Така. Поне... Не знам дали забелязвате, но до това не съм се ударил. В смисъл, това, че съм се обърнал, няма нищо общо с удрането. Което е супер. Маля, аз не спирам.
Уоу. И даже открихме нов град, открит град. Айндховен. Койнове стига свири, бе. На 2 км сме от склада на DAF. Някакво остава, бе. А това са DAF камиони, то си пише. А не, моторно масло, отдолу пише DAF Trucks. А, това явно къде точно трябва да го доставим. Това е явно нещо от новия апдейт, което не знам. Цак. Даже няма да го паркирам, така го дам за 0. Защото не ми се просто занимавам. Бега, бе. И... чакай сега да дадем така. И да го паркирам. Така, време е за моята оценка за камиона. Така, за скорост му давам 7 от 10. Защото очаквах да дигне поне над 210-220. За цена му давам 6 от 10. Бих си го купил само заради самата визия от външната страна. За стабилност му давам 8 от 10. Може би, защото или аз не карам правилно, или просто в някои ситуации не е стабилен. Та така, с доставка беше малко по-стабилен, да го уточня. За фаровете му давам 10 от 10, вижда се перфектно. И мисля, че за друго няма какво. За визия му давам задължително 10 от 10. Такива просто гуми са бетон и джантите си пасват идеално. Надявам се това DLC да ви е харесало и този видеоклип. Ако е така, не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате за канала, да напишете някакъв готин коментар. Аз бях Денстър, чао и до нови срещи.